Руското Министерство на отбраната публикува видео, за което твърди, че показва реактивен самолет, изстрелващ ракети по украински позиции край града в в източна Украина. Киев твърди, че руските атаки на източния фронт са се засилили след преизбирането на Владимир Путин за президент през март. Украинските сили обобщават, че врагът е атакувал 9 региона за 24 часа. В окупираният от Русия град Токмак местните власти обвиняват украинските сили за обстрел по жилищни сгради, при който са загинали най-малко 10 души. Междувременно Германия обяви, че спешно изпраща на Украина една зенитно-ракетна система Patriot. В петък руски представители заявиха в съвета за сигурност на ООН, че доставките на западни оръжия превръщат Украина в терористична държава.